Интернет и социалните мрежи крият много рискове за децата, а тенденцията е все повече от подрастващите да имат пълен достъп до онлайн пространството. Какви са опасностите за мълчуганите и мрежата и как да ги предпазим? Ще разберем сега от репортера ни Петър Антонов. Добър вечер, Пепи. Добър вечер, Яна. Според последните изследвания, 73% от децата до 11 години вече имат профили в социалните мрежи. Рисковете, както и ти каза, са много. Пример за тях е и последното брутално убийство в Бургас, където 15-годишно момче, както вече ви казахме, уби 11-годишно момиче след запознанство в социалните мрежи. За последните 6 години се е покачил и броят на децата, които ежедневно използват интернет, и днес вече почти всички имат ежедневен достъп до мрежата. Кои са основните рискове за децата в интернета? Ще говорим и в следващите минути с моят събеседник. При мен е Георги Апостолов, координатор на Центъра за безопасен интернет. Добър вечер. Добър вечер. Да кажем накратко, кои са основните рискове за децата в интернет? Ако говорим за най-големия риск, най-страшния, това са естествено педофилите онлайн. Но той засяга сравнително малък процент от децата и децата стават все по-умни и по-рано засичат сигнали, че човека на среща не е този, за който се представя. А най-често срещания риск е онлайн турмоза между връстници. Това са създаване на фалшиви профили, обиди, създаване на специални групи, за да обидят някое дете, качване на деформирани снимки и видеоматериали. Тоест, насилието, онлайн насилието между децата наистина нараства с големи темпове. Какво обаче можем да направим, за да предпазим децата от тези рискове? Специално за онлайн турмоза, както и за всякакви инциденти, които се случват с деца след запознанство в интернет, нещата не зависят от интернет и от технологиите. Тук говорим за дигиталното родителство, което все още фигурира само като някакъв термин и не само в България. Много бързо навлязоха технологиите в ежедневния живот на децата, а родителите се изплашиха от това нещо и не смеят да говорят за децата така, както говорят, примерно, за ежедневните опасности. Защо да кажем, едно 11-годишно момиче ще стане приятел с 15-годишно момче до това да си разменят адреси, телефони и да се срещат наживо? Колко родители питат децата си, кои са те твоите приятели във Фейсбук? Защо си ги избрала за приятели? Говорим за елементарни социални умения. Говорим за това, че пропускаме, че децата ни всъщност вече повече общуват онлайн. Преставаме да ги контролираме. И нашето изследване, което и вие цитирахте от края на 2016 година, показва, че с покачване на възрастта на децата, родителите все повече се оттеглят от техния виртуален живот, което рязко повишава риска. Как можем да разберем дали детето ни е в опасност, докато сервира в мрежата? Първото нещо е ние да научим самите себе си, а и детето, че интернет е тема, по която ще говорим вкъщи. Още от самото начало, когато даваме на детето в ръка първия таблет или телефон, родителят трябва да бъде с него и да говори, че интернет е също както и реалния живот. Там са същите хора, и добри, и лоши. Да почне с детето първите игри, които той играе, когато гледа видеоклипове. До към 9-10 годишна възраст е добра идея да има родителски контрол. Вече всички операционни системи направиха възможно да се създава детски профил, който автоматично филтрира съдържанието, което е неподходящо за деца. Но до 11-12 годишна възраст вече с родителя трябва да е говорил достатъчно с детето, така че токато се усети в риск да споделя с родител, което рядко се случва. Децата, които изпадат в някаква рискова ситуация, питат връстниците си какво да правят, а те не винаги са най-добрите съветници. Казахме преди малко, че 12-годишните вече имат постоянен достъп до интернет, почти всички на 12-годишна възраст. Кога обаче получават първият смартфон или първият таблет у дома? Измести се с 3 години пиковата възраст, на която децата за първи път влизат в интернет. През 2006 година това беше 10-годишната възраст, сега вече е 7-годишната. А до 7 години имаме още около 8% от децата, които вече са влезли в интернет. Така че не е рядкост вече 4-5 годишни деца да им се дават таблети, телефони, с които те започват с игрички. Но знаем вече, че и игрите, които са уеб-базирани, са достатъчно комуникационни. Там може да се разговаря, може да се води чат, могат да се обменят снимки.
Така че в никакъв случай родители не трябва да абдикира от задължението си да говори с детето и да проверява понякога неговите контакти. Към кого и как можем да се обърнем, ако разберем, че детето ни е в риск в социалната мрежа, да речем, ако контактува с човек, който може да му навреди по някакъв начин? Във всички случаи Центъра за безопасен интернет е мястото, където можете да ни пускате сигнали през онлайн форма или да се свържете в работно време с наши консултанти. В интерес на истината получаваме стотици запитвания, консултации от родители, които са разтревожени, защото са видели нещо в профила на детето във Фейсбук, което ги е смутило. И е хубава идея да се обадят, за да се консултират с нас, дали наистина това е тревожен симптом или може би е нещо просто закачка между младежи, което също обаче не трябва да се пренебрегва. От 15 години следите рисковете в интернет, в онлайн пространството. Този случай от Бургас, където 15 годишно би 11 годишното момиче, до каква степен риска за това престъпление е дошъл от интернет или бил ли интернет предпоставка за това нещо? Много добър въпрос. И без интернет детето може да попадне в лоша компания. Но когато ние говорим с децата си, внимавай с кого се сприятеляваш, какво правиш навън, забравяме да кажем, внимавай с кого се сприятеляваш в интернет. В случай интернет е просто платформата, мястото, където децата все едно общуват основно. И въпросът е ние да сме приучили детето да разпознава различни признаци, които показват, че човека отсреща има, да кажем, по-странни интереси. Не знам точно конкретно случая в Бургас, но нещата изглеждат като че ли младеж, който по принцип има девиантно поведение, вероятно. Така че на тези сигнали детето трябва да е приучено да реагира отрано и да не се подвежда по това, че някой просто му иска приятелство, пък искам да имам повече приятели в списъка си. Необходимо ли обаче и родителите да бъдат по-грамотени, що се отнася до интернет, социалните мрежи и използването на онлайн пространството? Категорично, и това е нашата най-болна тема, защото ние работим много с учители. Учителите са широко отворени, обучение правим, разпространяваме материали да работят с деца. Много трудно стигаме до родителите, защото от една страна те са претоварени, от друга страна може би не осъзнават доколко това е важно, но ние се стараем, издаваме постоянно наръчници. Сега този месец ще издадем нов наръчник за родители, така че а всички тези неща ги имаме на сайта, на safenet.bg. Всичко, което имаме като материали, човек може да го свали, може да го прочете, така че съветваме родителите. Там са описани рисковете и по възрасти, кои рискове са най-опасни и също какви мерки могат да предприемат, за да предотвратят риск за детето. Благодаря ви за този разговор. Георги Апостолов, координатор на Центъра за безопасен интернет, с обобщение на рисковете, които крие онлайн пространството за децата. Както вече разбрахте, на 12 години вече голяма част или по-точно почти всички деца използват постоянно и ежедневно интернет, независимо дали от лаптопа, смартфона или таблета. И съвета към родителите е да следим и да бъдем по-внимателни, когато детето ни е постоянно в интернет. Това е от тук, колеги, към вас.